Политиците в София си мислят, че знаят кое е най-доброто за Варна. Трябва да излязат навън и да видят от какво реално се нуждаем. Ако ни чуят, ще осъзнаят, че идеите ни си заслужават. Стигнахме и до забравените райони на Варна и разбираме проблемите на хората там. А защо да не мога да обсъдя с кмета и моите проблеми? Хората трябва да бъдат чути. Те прекарват огромна част от живота си пред блока на улицата в квартала. Там също е Варна. Чавдар Трифонов. Решение за Варна. Гласувай. Номер 24. Купуването и продаването на гласове е престъпление.